се, че толкова много представители на казълнъшки и извън казълнъшки медии са тук. Аз дойдох с ясното съзнание, че в тази община с общи усилия можем да направим нещо, което да остане и след нас. Програмата ни определено е много амбициозна. Направили сме си предложение за такава, като в нея сме акцентирали на приоритетите, на градската среда, на възможност за усвояване на средства по оперативни програми, озеленяване, благоустрояване и така нататък. За този бизнес парк ние сме разговаряли с госпожа Стоянова и преди да дойда на работа в общината. Не само бизнес парк, много други неща сме предвидили. Ако сме изпуснали нещо, предполагам, медиите ще могат да ни подпомогнат с идеи, с други неща. Ние сме хора от 21 век, работим изключително с така по-широка информация, справяме се с интернет, виждаме как работят общините в нашата страна. Например, бяхме посетили и Габровската община, виждаме с какви възможности е всяка. Справяме се с информацията от Европа, от Европейския съюз. Така имаме претенциите, че сме обиколили доста от света. Ходили сме на много места и искаме в поне малка частичка да принесеме челния опит, челните реализации поне в Европа, в нашия град. Защото нашия град, аз съм си казълнъчанин, тук съм роден, тук ми е много години развивам бизнеса. Пак ви казвам, амбициите са ни много големи и с помощ от жителите на град Казанлък, на община Казанлък, с ваша помощ, с помощ на всякакви бизнесмени от нашата страна и от чужбина, мислиме да успеем да реализираме поне 20-30% от тази програма. Програмата в точки мога да ви кажа, че са над 80. И пак да се върна на въпроса за бизнес парка. Може би, ако стигнем до споразумение, това нещо може и да се реализира в областта на така наречената дупка 1, както си я наричаме в града. Това е една язва, която много години стои, всеки коментира, всеки я заобикаля, но никога не е захапал въпроса, за да може това нещо да се отхвърли като проблем. Госпожа Стоянова, още като дойдох в общината, коментирахме този въпрос и с ясното съзнание, че ще ни бъде трудно, но ако можем това нещо да реализираме като инвестиция, като с възможност да нещо да построим. Не е казано, че трябва да бъде на 5, на 8 или на повече етажи. Въпросът е това нещо да се отхвърли като проблем и да нашата хубава градина, която е около читалище Искра и около центъра и улица Искра, да го направим такъв, че да може да се гордеем и в него да вкараме и туризма, и бизнеса, и всякакви други съпътстващи дейности, които да ни носят
как да кажа, и печалба за града, защото в крайна сметка на вас ви е ясно, че без пари това просто е нереализуемо. А парите при общините са бюджетите и всички дошли допълнително по оперативни програми и с спонсорства и инвестиции на чужди предприемачи. Мисля, че като за първо интервю това ще ми е достатъчно. Дано да не съм бил обстоятелствен. Мога да ви кажа, че винаги сте добре дошли при мен в моя кабинет. По всякакви теми може да дискутираме. Приемам всякакви предложения, било рационални, нерационални. Имам поглед на целия град и общината. Ще се радвам, каквото можете и вие да помагате, за да можем да вървим напред. Благодаря.